Флориан Скала е роден в Австрия. Завършва медиен менеджмент в Университета за приложни науки в източно-австрийския град Санкт-Пьолтен. От 2003 насам в продължение на 10 години заема различни ръководни позиции в групата на RTL в Австрия. От 2013 година е директор продажби на Markiza Group в Словакия, също част от семейството на CME, собственик и на bTV Media Group. От декември 2016 е главен изпълнителен директор на водещата медийна група у нас, bTV Media Group. Дами и господа, представям ви Флориан Скала. Welcome. Добре дошли, шефе. Как сте? Благодаря за поканата. Много добре. Удоволствието е мое. Тази седмица влязохме в 20-та годишнина от присъствието ни на пазара. Ако преди 5 години някой ви беше казал, че ще ръководите водеща българска медия, какво щяхте да отговорите? Сигурно щях да отговоря, разбира се, защо не. Преди 5 години работех в Словакия за групата CME. Там си имах задачи, които изискваха цялото ми внимание. Но успявах да следя всички пазари в региона. Смятам се за европейски гражданин и мисля без граници. Къде ви харесва повече, в България или в Словакия? Никога не сравнявам държавите, защото ако се погледнат пазарите, нашата медийна индустрия и този бизнес по принцип се придържат към определени стандарти, правила и общи принципи. Но от друга страна, да, пазарите са горе-долу еднакви и едновременно съвсем различни. Въпрос свързан с вашия опит. Кое не е приложимо тук в България? Има много различия. Както казах, пазарите са подобни, но различни в крайна сметка. Някои от различията. Тук зрителите се интересуват много повече от политика, така че сутрешния блок, например, е една от най-големите и значителни платформи за политически дискусии, за отразяване на актуални новини. Това е съвсем различно от други европейски държави, където от сутрешния блок се очаква да бъде по-скоро лек и развлекателен, а телевизията да бъде заместител на радиото. Също така трябва да се разбере и да се изследва местната обстановка и култура. За мен е много важно да развия усет за това, кое е важно за хората и какви са проблемите, за да мога да направя правилните заключения и да взема правилните решения. Защо решихте да започнете толкова мащабна инвестиция в ново студио? За нас беше логична стъпка, защото сме ясен лидер в новините и актуалните предавания. Ние създаваме най-надежното, най-професионалното, най-балансираното новинарско съдържание в страната. И беше лесно да вземем решение за проекта. Искаме да дадем на екипа ни среда, в която да развиват новинарското съдържание по още по-интерактивен, още по-динамичен начин, да го представят още по-добре на публиката. Хората се интересуват от съдържанието на новините и актуалните предавания всеки ден. Затова се решихме на този проект. Особено горд и щастлив съм, че открихме студиото. Това е много мащабен, дори най-големият технологичен проект за bTV от самото й основаване преди 19 години. Имаше много работа по него. Искам да благодаря на всички участвали, защото беше огромно предизвикателство и се справихме страхотно, както видяхме миналата седмица. В световен мащаб все повече медийни компании се отказват от традиционната телевизия като бизнес модел и акцентират върху съдържанието за платени платформи. Наблюдава ли се такава тенденция и тук, в България? Това ли е бъдещето? Не съм съгласен с твърдението, че все повече играчи в сферата на медиите изоставят линейната телевизия като бизнес модел. Изобщо не съм съгласен. Вярно е, че има гиганти в стриминг услугите като Netflix и Amazon. Те се концентрират основно върху филмите и сериалите, но не биха могли да заменят политематичната телевизия. Ценното, силата на всяка телевизия като нашата е местното съдържание. Не само българските предавания и продукции, но най-вече новините и актуалните програми. България може би не е най-големия пазар за глобалните играчи, но те са плодотворни и полезни за цялата ни индустрия, а и до някъде подпомагат и нашата платена платформа – Voyo. Има съдържание, което е подходящо за платени канали, като права за спорт, ексклюзивно спортно съдържание и по подобие на световните компании, сериали и филми.
Очевидно в България повечето хора все още разчитат на телевизията. Как бихте коментирали тази тенденция? Устойчива ли е в средносрочен план? Определено устойчива и за щастие нивото на доверие към нас в България е високо. Начинът по който се гледа телевизия се е променил, но това ни дава големи възможности да привлечем нашите зрители, слушатели и потребители на различни платформи. Като цяло нашия фокус и отправна точка е съдържанието и как то се разпределя по различните канали. Ако сте пропуснали предаване по телевизията при линейно излъчване, можете да наваксате по bTV+, например. Ако някой иска да разгледа основно вашия коментар на водещия от миналата седмица, също може да го направи на уебсайта, чрез външни медийни канали, може да го коментира в социалните мрежи и така нататък. Но все пак, не само в България телевизията е най-силна и се радва на най-високо ниво на обществено доверие. Според доклад на Юродата, публикуван наскоро, средно времето прекарано пред телевизора на ден в Европа е около 3 часа, в България и повече. Интересното тук е, че това време се увеличило през последните 25 години. Вярвам, че бъдещето ни е светло. Може да не бъдем само на телевизионни екрани в домовете, но и през компютъра, през смартфона, мобилното устройство и други. Просто се променят навиците на гледане. Говорим си за медийната среда в България. Обичаме да я обсъждаме. Тук сте вече 2-3 години. Как бихте оценили настоящата медийна обстановка през вашия поглед? Какво е вашето мнение като главен изпълнителен директор? Работата ни не става по-лесна. Не само тук, на местно равнище, но и на световно сме изправени пред феномена фалшиви новини. Това е проблем и мисля, че се справяме с него по правилния начин. Като, както споменах, предлагаме надежна, безпристрастна, балансирана и професионална журналистика. Това е което новинарският ни екип, вие и вашия екип правите всекидневно и зрителите го оценяват, защото за тях е важно да могат да различават на какъв вид съдържание и на какви източници може да се доверят и кое би могло да бъде фалшива новина. Това е едно от най-големите предизвикателства пред нас в момента. Иначе за медийната среда като цяло, медийният пазар е такъв какъвто е. Състои се от всички играчи на пазара. Някои от тях може да работят с ограничени ресурси, в други може да има намеса на редакторско ниво. Това, разбира се, разгневява журналистическата гилдия. Но аз много се радвам, че ние сме важно изключение и много се гордея с екипа ни и с това, което виждаме на екраните всеки ден. Надявам се да вдъхновявате и бъдещите поколения журналисти, които по-нататък ще се присъединят към нас. И тук идва големия въпрос. Само до преди 10 години в България имаше трима глобални играчи. Нашата компания, CME, както и News Corp преди това, имаше MTG, имаше и VATS от Германия. MTG и VATS вече напуснаха страната, но вие оставате. Защо? Българският пазар все още ли е привлекателен за вас? Много е привлекателен и предполагам, че неотдавнашното излизане на MTG не е свързано с липса на доверие или бизнес перспектива в българския пазар. Българският телевизионен пазар е много силен, както и онлайн пазарът, който бележи ръст. Нашите перспективи са много положителни. Имаме възможността да адаптираме световни хитове, сериали и предавания, които са много привлекателни за публиката. Телевизията е успешна и сред зрителите и на рекламния пазар. Доверието от страна на рекламодателите е един от основните стълбове на бизнес модела ни. Така че сме много позитивно настроени. Споменавайки това, подготвяме се за предстоящия есенен сезон. Знаем, че ще има промени в вечерната програма. Какво ще правите с делнишния вечерен слот, например? Имаме много ясна представа какво искаме да развием в това време. Ще го обявим през есента, а до тогава ще работим по концепцията и реализацията му. На есен ще имаме и нов сезон на хитовото предаване «Фермата». Завръща се и «България търси талант», така че ще бъде много вълнуващо. Винаги питам гостите си в главната роля какво е за вас България. Вие сте тук повече от 2 години. Какво научихте? Какво научих? Научих много за културата, за хората. Много ценя колегите си. Научих много и за местната обстановка, местните приоритети.
Много е вълнуващо. И както казах, аз съм адаптивен човек. За мен това е много полезен опит, който ще е важен през целия ми живот. Следващата голяма стъпка за bTV? Труден въпрос, защото едва миналата седмица имаше нещо наистина огромно. Да, огромно, но следващото? Все пак ще продължим да акцентираме върху местни продукции, те са ключът, така че може да очаквате повече български програми. Ще се фокусираме върху онлайн продукцията, върху допълнителното съдържание за дигиталните ни платформи, свързано с основните предавания, както и върху видео, ексклузивно за онлайн пространството. Вярвам, че можем да очакваме много успешно второ полугодие на тази година и след това през 2020. Флориан Скала, много ви благодаря. Благодаря ви много за поканата. Дами и господа, изпълнителният директор на bTV Media Group, Флориан Скала, в 120 минути. Ще се видим след малко.